Агнешко, готово за няколко минути? Да, възможно е. Останете с рецептата до край, аз съм Теди от Домашни вкусоти и ще ви покажа как да си приготвите крехко агнешко месо на грил тиган с терияки маринад. Необходими продукти: 500 грама агнешко месо, 150 мл терияки маринада кикоман, 20 мл зехтин, 3 скилитки чесън, мащерка, розмарин, черен пепер. За поднасяне зелена салата. Ето, че изпълнихме рецептата за крехко агнешко на грил тиган с терияки маринад. Очаквайте скоро и следващото наше ново предложение.